Повишено търсене на земеделска земя се наблюдава в Добрички регион. Според брокери, причината е в генерирането на добри доходи от селскостопанския сектор от 2009 година насам, финансовата помощ по европейските програми и не на последно място сигурната доходност при вложение в земеделска земя. Основните купувачи до момента на пазара, това са крупните земеделци, които обработват земеделска земя, и по-малки такива, които искат да развият своите стопанства и да имат някакви по-стабилни позиции на пазара. Между тях конкуренцията се изостри и това доведе до повишаване на цените. Показателите, по които се определя цената на земеделските имоти, са няколко. Качество на земята и доходност от нея, големина на парцела, отстояние от, да кажем, удобен път за транспорт, близост до пояси, хвърляне на сянка върху тях, наклоненост на терена, близост до землището, което самия арендатор обработва. Ако той е на границата, това повишава цената, но това, което бързам веднага да подчертая, че на различните места има относително стабилна и фиксирана цена. Традиционно високи цени са цените в община Генерал Тошево, тъй като там земята е изключително качествена, равнинна и дава добри доходи. Цените там са в момента на нива около 1000 до 1200 лева. Най-високите цени остават в района на Балчик, община Балчик, Гурково и по крайбрежието това са Каварна Шабла, там където има поливна земеделска земя. Там цените на реални сделки са достигали до 1300-1350, това което имаме ние като информация, това е така. На поливни условия е възможно да бъде постигната и по-висока цена. На пазара в момента има и предложения на много по-високи цени, примерно 1500-1600 лева за декар. Те касаят относително големи парцели, но смятам, че такова ниво в границите на тази и следващата година не би могло да бъде постигнато, или това е по-скоро търсене на чуш инвеститор, който би желал да влезе на пазара, и информацията е, че такива инвеститори, интерес на такива инвеститори на пазара има. Въпреки тенденцията за покачване, вариациите на цените са в определен диапазон, смята Асен Гатев. На различните места има относително стабилна и фиксирана цена. Нека продавачите да не се лъжат, че пробив там е възможен. Примерно, ако на територията на едно землище цената се установила, да кажем, на една цена от 1100 лева, то реалните сделки, които могат да се случат, са границите на плюс-минус 30 до 50. Останалите предложения стоят нереални на пазара. Най-ниските цени са по периферията на Добричка област. Това сме, да кажем, ако отидем в община Тервел, граничните територии с Шумен, с Силистра, там цените са относително по-ниски и варират от порядъка от 600 до 700 лева, реална цена на сключените сделки. В района на Шабла, там където е земеделска земя, без, нали, възможност за поливно земеделие, цените варират около тая цифра от, да кажем, от 800 до 1000. Но те не надвишават и не стигат тези параметри. Основно отношение към цената е нейната доходност. Тоест там, където има силни стопанства, които работят ефективно, влагат нови технологии, успяват да дигнат своята производителност и се конкурират помежду си, се получават по-високи доходи и по-високи ренти, от там по-висока цена. В европейски мащаб България е сред държавите с най-ниски цени на земеделската земя, информира още Асен Гатев. Най-скъпата земя в момента се предлага в Полша, където е най-развито земеделието, и тя там е в пъти по-висока от нивата, които са достигнати тук. Там цената на най-атрактивните парцели достига от порядъка 2000-2500 евро.